Здравейте, вие сте с Healthy Morning по единствената здравна телевизия в българския ефир Code Health TV. Здравето на зъбите и устната хигиена, това са темите в следващите минути. Мой първи гост днес е лекарят по дентална медицина, доктор Любомир Богомилов. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Доктор Богомилов, пред какви предизвикателства по време на пандемия е изправена вашата професия? Ами, по време на пандемията, която продължава, ние сме ни от най-засегнатите, защото сме на така наречената първа линия, в много близък контакт с пациентите. Така че сме в доста голяма опасност от заразяване. Хубавото е, че през годините ние сме свикнали да се пазим от различни видове вируси, болести и така нататък, така че сме свикнали с тази опасност. Това, което трябваше да променим в нашите практики, е първо, още преди да дойде пациента, да му се снеме една анамнеза, дали е бил в контакт с болни, дали е бил в чужбина и дали в скоро време е имал температура, някакви такива симптоми, които могат да ни наведат на това, че може би е заразен или е бил в контакт с болни. Това обаче не винаги може да е критерий, защото понякога заболяването протича асимптомно. Така че, вероятно, рисковете за вас, както казахте и вие, на първа линия са много големи. И всъщност често се казва, че стоматологичните кабинети са сред най-безопасните за пациентите, защото те са стерилни, защото там всичко е стерилно, постоянно се дезинфекцират. Така ли е обаче и за стоматолозите? Ами, според мен абсолютно е така. Както споменах, ние сме свикнали да държим едно много високо ниво на хигиена. Така че аз лично не се представям да работя с пациентите, тъй като вземам всички възможни предпазни мерки. И всъщност нашата професия е такава, че ние не можем да спрем да работим, само защото ни е страх. Не можете, но по време на първата вълна на COVID видяхме, че доста заболекарски кабинети бяха затворени, по-скоро не знаеха стоматолозите как точно да работят, кога да отварят, кога да не отварят. Не всички бяха отворени през цялото време. Ами така е, да. Особено по-възрастните колеги, наистина някои от тях спряха да работят, най-вероятно, защото се страхуват за здравето си. Наблюдавам и една голяма тенденция, че доста пациенти, които има отказано лечение поради страх от заразяване, се обаждат в нашата практика, за да сменят своя стоматолог. Наблюдавате ли тенденция хората да не ходят на профилактични прегледи или поне да го правят по-рядко сега? Ами да, наистина. Особено миналата година, през цялата година, доста хора отлагаха своите профилактични прегледи, почистване на зъбен камък и такива процедури по профилактика, колкото се може повече. И вече, може би от тази година, може би свикнаха с мисълта, че скоро няма да премине тази пандемия. Все пак има успокоение, раздвижване, хората започнаха повече да ви посещават. Лично в моята практика наблюдавам това. Вие наблюдавате ли много случаи на заразени ваши колеги с COVID? Знаете ли за това? Ами, често казвам, повечето колеги се притесняват да споделят, че са били болни. Може би, защото не искат да притесняват своите пациенти, но знам за доста колеги, има и смъртни случаи при нашите колеги. За съжаление. За съжаление, да. Да. Това, което също наблюдаваме, че не зависи чак толкова от възрастта. Мисля, тези смъртни случаи са, има и 40 годишни колеги, които са починали, 50 и така нататък. Защото, вероятно, в по-голямата част те се заразяват точно на работното си място. Не мога да кажа, най-вероятно да. С COVID. Да поговорим за вас и за вашия личен опит. Вие
всъщност, защо започвате да се занимавате с стоматология? Доколкото знам, това е... Имате семейен пример за това нещо? Да. Ами, моят баща също е стоматолог. И най-вероятно това ме е потикнало, нали, да продължа. Детска мечта ли е? Или по-скоро ами, в израстването взехте това решение? Детската мечта беше да стана футболист на мая. По-скоро вече на една по-така зрява възраст в гимназията осмислих нещата и се насочих към стоматологията. Вие посещавахте ли кабинета на баща си, например, когато бяхте малък? Има ли промяна в стандартите за стоматолозите преди години и днес? Промяна на начина, по който изглеждат нещата в един стоматологичен кабинет? Да, аз от малък съм по стоматологичните кабинети. Той имаше няколко практики, така че имам наблюдения. Със сигурност стандартите се промениха, нивото на стоматологията в България вече мога да кажа, че е изключително високо на световно ниво. Не е случайно и хора от цял свят идват тук да лекуват зъбите си. Не само заради цената, но те знаят, че ще получат много качествена услуга. Така че всяка година мисля, че надграждаме абсолютно своите качества, оборудване и всичко вот свързано с нашата практика. Знам, че на доста места по света, включително и на Запад, такова лечение продължително, каквото се прилага тук, не съществува. Тоест, там има по-скоро практика да се извади зъба или някакво подобно генерално решение на един проблем, вместо да се лекува няколко пъти подред. Това така ли е? Ами, мисля, че и така и не е така. В зависимост в коя държава за коя държава говорим, особено ако пациентите отиват да ползват такива здравоосигурителни каси и такива подобни фондове, там нещата не следят много добре в чужбина. По мои наблюдения, качеството, което там се предлага, не е на достатъчно високо ниво. Така че предполагам, че тук В България нивото със сигурност е високо. Може би една от причините за това стоматологията в последните години да е модерна професия, защото все повече хора кандидатстват стоматология. Все още ли тези тенденции са верни? Все още ли интересът към професията ви е толкова голям? Ами абсолютно да. Всяка година все повече стоматологи завършват университетите. И това е нормално, защото повечето хора си мислят, че професията е високо платена, много интересна и така нататък, но също трябва да се знае, че е много трудна и отговорна и не е за всеки. Но в България доста добре се развиват нещата. Мен единствено ме притеснява цялата тази работа, че може би ще стане едно пренасищане в бъдеще. Тук идва и следващия ми въпрос. Не е ли твърде голяма конкуренцията, след като има толкова стоматолози вече на пазара, от които да избираме, при кого да отидем? Ами, конкуренцията е голяма, но конкуренцията е много хубаво нещо, защото не те оставя да занемариш своето образование, своята практика и така нататък. Означава ли тази конкуренция обаче, че и качеството на услугите е достатъчно високо навсякъде? За мен означава, особено в София, по-големите градове, качеството мисля, че е на много високо ниво. Пациентите вече са много образовани в всяка една тема за здравето, така че може би преди е било по-лесно да ги манипулираш един вид, но вече ако нещо не се свърши както трябва, те веднага го разбират и просто няма да се върнат при теб. Защо ви избрахте имплантологията? Ами, имплантологията дава почти неограничени възможности за възстановяване на усмивката. Така че, може би това е една от причините,
заради които избрах да специализирам в тази тема. Защото дори хора, които от години са били без зъби, с подвижни протези, които не са могли да се хранят, вече с нарушено общо състояние, фактически ние с помощта на денталните импланти може да възстановим тяхната първо дъвкателна функция, след това и естетиката, и да им дадем едно самочувствие за по-добър живот. За всички ли са подходящи? За всички ли може да се, за всички състояния ли, за всички възрасти, може би може да се поставят импланти? Ами, възрастта като цяло не е ограничение за поставянето на дентални импланти. Може да се поставят след като е завършен вече лицевия и костния растеж на човек. Обикновено след 18-20 годишна възраст може да се поставят импланти. До 90-100 годишни пациенти е имало случаи. Има ограничения в индикациите за поставяне на дентални импланти. Най-вече това са някакви общи заболявания, също така локални ограничения, като липсата на достатъчен обем кост. Но вече тези ограничения биват преодоляни с нови процедури, чрез които може да увеличим обема на коста и поставянето на имплант да бъде възможно. Така че повечето случаи, повечето пациенти могат да получат лечение с дентални импланти. Не трябва да забравяме също обаче и финансовата част на нещата, защото лечението с импланти повечето случаи е доста по-скъпо от едно лечение с подвижни протези или с така наречените мостове. А защо излиза по-скъпо? Ами, има няколко фактора. Първо, самите дентални импланти са доста скъпи. Второ, отговорността, която носи всеки дентален лекар, когато поставя импланти, е доста голяма. И необходимите качества, необходимото обучение, което е проведено през годините, има своята цена. Всеки ли може, всъщност хората страхуват ли се от поставянето на импланти? Можете ли да ни обясните, има ли нужда от този страх? Болезнено ли е една такава процедура? Ами, хората абсолютно се страхуват по мои наблюдения. Но след като се проведе един разговор с пациента и му се обясни какви са рисковете, какви са предимствата, недостатъците, обикновено страха намалява. Винаги има страх и по време на самите процедури, но след като видят, че става много лесно, бързо и в повечето случаи без никаква болка или дискомфорт, се оказва, нали, че техните притеснения са неоснователни. Особено в последните години, с напредването на технологиите, вече можем да намалим много травмата по време на операция. И възстановителни... С други думи, да не боли чак толкова много. Да, за крайния потребител, общо взето, да намалим болката. В последните години навлезаха в имплантологията така наречени 3D хирургични водачи. При тях предварително на компютър планираме и поставяме виртуално имплантите в червеста, точно в позицията, която искаме да бъдат. И след това, чрез тези хирургични водачи, много бързо и лесно ги поставяме реално в устата на пациента. Дори е възможно да се поставят без да се, така да го кажа, без да се цепи венеца, да се реже. Направо може да се поставят през
Венеца. Ето, тук успокоихте голяма част от нашите зрители, които вероятно, които са се колебаели дали да прибегнат до тази процедура или не. Много е важно обаче да кажем, каква е терапията, която самите пациенти трябва да прилагат? Има ли нещо специално, което да правят вкъщи или пък колко често да идват на прегледи при вас? Какви хранителни добавки, например, да приемат? Ами, ако говорим за като общо профилактика на зъбите като цяло. Да, и вероятно след интервенция също е важно да се прави, да, нещо подобно. Аз в моята практика препоръчвам да се използват пробиотици. Първо, те подпомагат развитието на една полезна микрофлора в устата, на едни полезни бактерии, които имат няколко положителни ефекта. Първо, намалява риск от кариес, второ, намалява риск от пародонтални заболявания, т.е. гингивит и пародонтит, т.е. заболявания на венците. И трето, когато имаме хирургични интервенции, например поставяне на импланти, също така след вадене на мъдреци и въобще някаква хирургична интервенция, пробиотиците изключително много помага за бързото възстановяване на след операцията. Какви точно трябва да са те? Какви са съставките, които можем да приемаме в различните случаи, които споменахте? Ами, аз се доверявам на фирмата... Само да не сбъркам името. Няма проблем. Можете да ни кажете и какви са съставките, например, какви са растенията, които се използват, въобще как точно трябва да се приемат те? Пробиотиците съдържат млечнокисели бактерии, най-така приложимите, от които са Lactobacillus bulgaricus, която може би е по-известна на всички. Също така Lactobacillus rhamnosus и Lactobacillus reuteri. Тези три млечнокисели бактерии по различен начин повлияват микрофлората в устата. Освен това, в пробиотиците се съдържат много витамини. Витамин D, C, B и други, също така аминокиселини, които подпомагат като цяло и общото здраве на пациента. Прилагат ли го често пациентите? Слушат ли ви, когато им препоръчвате да правят подобна терапия? Ами, пациентите, които искат да получат едно добро, един добър крайен резултат от лечението, се слушат в своите лекари. Аз винаги, когато ни предстои операция, е хубаво да се ползват и антибиотици като предпазна мярка против развитието на инфекция след процедурата. И винаги, когато ползваме антибиотици, е хубаво да ползваме и пробиотици, така че аз винаги предписвам пробиотиците. Тъй като те запазват полезните бактерии в устната кухина и в храносмилателната система като цяло. Също така наблюдавам много по-бързо възстановяване на лигавицата, на венците и много по-добър оздравителен процес. Може би... При спазване на всички препоръки. Със сигурност е така. На финала на нашия разговор, доктор Богомилов, кажете ми какъв е вашия най-кратък съвет към пациентите, които ходят често на профилактика и редовно, и към тези, които не го правят. Ами, на тези, които ходят на профилактика, мога да ги поздравя само, защото профилактиката е най-добрия начин за поддържане и най-евтиния начин за поддържане на орално здраве. На тези, които не ходят, искам да кажа, че посещението при денталния лекар един или два пъти в годината е силно препоръчително, да не кажа задължително, ако искат техните зъби и венци да бъдат здрави. Също така, като профилактика, пак мога да препоръчам пробиотиците, Пролакт, които могат да се използват ежедневно. Има много изследвания, които
доказват положителното въздействие на пробиотиците върху оралното здраве. Така че ежедневният прием на пробиотици за мен е доста добър начин за превенция от всякакви орални заболявания. Много ви благодаря за това гостуване и за ценните съвети, които дадохте на зрителите на Quad Health TV. Лекарят по дентална медицина, доктор Любомир Богомилов беше мой гост. Продължаваме след малко. Останете с нас. Всичко трябва да е с мярка. Това е един от най-често срещаните съвети, особено когато става въпрос за здравословно хранене, за диети, за фитнес, защото дори и в това начинание нищо не трябва да е в крайностите. Орторексия невроза е състояние на зависимост от здравословно хранене и страх от така наречената вредна храна. Днес в студиото ще говоря с Никола Томов, той е фитнес инструктор, предприемач и основател на марката Aesthetic by Science, за която ще ни разкаже в следващите минути. Здравейте и добре дошли. Добро утро, Неда. Да започнем точно с тази марка. Какво представлява този проект? Вие сте съосновател, нали така? Точно така. Заедно с моят колега Станислав през 2015 година започнахме да споделяме информация свързана с тренировки, диета, която е по-научно обоснована и след това прерасна така скъся историята в нещо малко по-сериозно и по-голямо. Къде е мястото на науката? Какво е нейното място? Колко голямо е то, когато става въпрос за фитнес и за здравословно хранене? Защото съветите са буквално милиони. Изобилства от съвети за това как да живеем по-правилен начин на живот, особено в интернет. Лично за мен е много голямо място, естествено. Така мисля, че и за всички останали хора. Въпросът е каква литература се чете, как се интерпретира и как се навързват, наобщо казано, тези изследвания, тъй като всеки си има различна трактовка, но затова има и големи общества на изследователи, които имат и така изразени конкретни позиции, конкретни съвети, с които според мен всеки, който е в тази сфера, трябва да е наясно и да ги чете. А какво означава наука в случая? Как точно трябва да се храним с микронутриенти, макронутриенти, в колко часа сутрин или вечер да ходим на фитнес? Малко да, това по-подробно са ни конкретни въпроси, да, но да. Научен но, метод... Но вероятно много хора си ги задават. Точно да, тези конкретни въпроси. Научен метод е... Точно това е. Той е метод за изследване на истинността на нещо конкретно. Тоест, за да може нещо да се класифицира като наука, то трябва да можем да докажем, че то е грешно. Сформира се хипотеза, сформира се методология, дизайн и след това се изследва в много контролирана среда, за да видим какъв е ефектът след това върху хора, върху групи от хора, зависи какво е проучването, тъй като има много различни видове и оттам нататък вече започва да се гради, тъй като това не става тип правим едно изследване и вече знаем всичко, трябва да има валидация, трябва да се направи друга научна група, в друга лаборатория, за да може да има независими резултати, които са репликирани многократно и тогава вече можем да казваме имаме данни за, имаме съвети за, има теория как работи конкретно в този момент дадено нещо. И така знаем, че трябва да ядем определени неща, да тренираме в определени часове, да тренираме по определен начин за специфична цел, тъй като друго нещо, което е много важно, не само в науката, но всичко опира до контекст. Нещо може да е правилно в един контекст и грешно в друг контекст, така че има много нюанси и човек трябва да разграничава генерализираните съвети от неговата конкретна ситуация и винаги се пита, това валидно ли е за мен? Защото вероятно за всеки е индивидуално. То как може да е валидно за всеки? Може би за има нас неща, които са всеобщо валидни. Ако тръгнем от някои много общи неща, като например това колко белтъчини трябва да се приемат, те са необходими за нашето здраве, изключваме фитнес, тренировки, трябва да ядем определено количество от тях. И от това е валидно за всички. Тялото работи по един и същ начин, няма много голяма разлика и твоите мускули и органи имат нужда от аминокиселини, както и моите. Обаче, когато става въпрос вече за тренировка за издържливост, тренировка с цел максимален обем на мускулите или силова издържливост или някой, който просто иска да живее по-здравословно, тази препоръка, точно колко белтъчини да ядем, почва вече да се разграничава. Съответно, ако тренираме с тежести, искаме максимален обем на мускулите, тогава ни трябват повече белтъчини,
ако може би не спортуваме, активно просто правим разходки и искаме да сме в добро здраве, тогава препоръката е много по-ниска. Също така, ако някой има определено заболяване или има дисфункция на бъбреците, да кажем, тогава също може да трябва да се намали този прием на белтъчини. Тук вече изпадаме в различния контекст. Къде се намира човека? Вие точно това ли предлагате? Един подход към здравословния начин на живот, но базиран изцяло на подробни научни изследвания. И въобще как стигате вие до тези резултати, за да ги предавате нататък? Много добър въпрос. Не всичко може да бъде прегледано и пречупено през призмата на науката, поради много причини, без да задълбавам. И също така, другото нещо, което е изключително важно, че тази наука е много нова. Особено когато говорим за спортна наука конкретно, тя е толкова нова, че е направо в фаза едно бебе. В сравнение с, да кажем, други дисциплини, които от може би хилядолетия може да се каже, че се изучават. Науката за спорта, науката за начина на хранене или като цяло науката за диетологията има повече. Със сигурност има повече, но пак отново зависи в какъв контекст. Няма, тъй като парите за научния метод идват от обществените интереси. Естествено, обществен интерес как да се справим с диабет, каква диета е по-добра, е много по-голям, отколкото как да ми порасне бицепс с 1 сантиметър. Да. Как се храня за тази цел. Което е напълно нормално. Затова няма много поручвания в конкретни сфери за определени хора, за определени ситуации. И съответно не може да се каже, че всичко е 100% валидирано и научно. И тогава вече трябва да правим хипотези, да тестваме, да разчитаме и на опит, на практика, която имаме с години, нали, проба-грешка и с опит с клиенти. Често ли чувате молбата «помогнете ми да отслабна»? Всеки ден. Всеки ден? Да. Какви хора идват при вас, когато, по-скоро когато имат някакъв проблем с здравословното си състояние или наистина такива, които просто искат да изглеждат по-добре? Супер въпрос. Не е това, което хората си мислят всъщност. Първо при нас идват определени хора, защото ние правим определено съдържание. Те са точно тези, които ти описа, основно хора, които искат да отслабнат. И вече въпросът е ключов, защо искат да го направят. Повечето хора идват под претекст, че искат да го направят от здравословна гледна точка. Само че те не могат и не знаят в момента дали са здрави или не. Защото в повечето случаи нито са си правили кръвни изследвания в скоро време, нито посещават доктор 1-2 пъти в годината за цялостен преглед. И когато ги питаме, окей, каква е твоята реална цел, защото ти знаеш и дали си здрав, как ще дефинираме дали си по-здрав след една година? Ти как би го определил, ако сега се чувстваш добре? Те нямат отговор. И винаги опираме, бе всъщност, нали, здрав, искам да съм с 10 кг по-малко, 15 кг по-малко, в което няма нищо лошо, просто има някаква стигма, че ако човек иска да изглежда по-добре, това е нещо лошо. Храната, начина на хранене по правилния начин и фитнеса. Може ли едното без другото, за да водим максимално здравословен начин на живот? Зависи каква е целта на човек. Бих казал, че ако са така поставени условията и говорим за здраве, храната е по-важна. Но със сигурност спорта е изключително важен. Физическата активност, не само спорта, цялостна физическа активност е много важна. Ако не се лъжи, има или на Евростат, или на друга европейска институция, има статистика, кои са основните причинители на смъртност сред населението. И мисля, че бяха сърдечно-съдови заболявания, да. Алкохол, тютюнопушене, на четвърто място, е на четвърто място физическа неактивност и на пето място затлъстяване. Един изключително голям проблем, защото ние си говорим за пандемия, но това също е проблем. Една пандемия в световен мащаб и то от години насам. Мислите ли, че проблемът до някъде идва и от неправилните съвети, от постоянните реклами? Вече много хора станаха фитнес инструктори, вече много хора станаха експерти по здравословно хранене. Срещате ли се с клиенти, които преди това са били подведени, които започват да спазват някакъв режим, но той не е изготвен за тях и не е правилният режим? Винаги има хора в тази сфера. Те не стават повече, не са все повече. Те са може би същия брой. Просто сега има повече показност. Ние достигаме, по-скоро те достигат до нас по-лесно, с реклама, социални мрежи, ние можем да видим повече от всичко. Така че това е първото нещо. Второто е, че за мен е позитивно, че има повече хора в тази сфера. В крайна сметка, когато
някой не може да достави резултати, рано или късно той сменя професията. Няма как да се държи дълго време в една сфера. Има, разбира се, хора, които са получавали лоши съвети, които не са имали резултати. За щастие в 99% от случаите говорим просто за нямам резултат. Това е проблема. Има 1%, в който лошия съвет е довел до здравословни последствия. Но все пак има такива. Има със сигурност. Няма как да няма. Дори като ходим на доктор, винаги има опасност от лекарска грешка. Но това са рисковете на всичко. Винаги насякъде има риск. А вие обаче вероятно няма да се откажете от тази професия, защото попадате в класацията 30 под 30. Много престижна класация на списание Forbes. Разкажете ни малко как стигнахте до там. Как бяхте открити от тях? Или може би вие ги потърсихте? Не бяхме открити от тях. Нашия съдружник, тъй като ние сме трима основатели на компанията, ни препоръча тази година. Той предните години ни е препоръчал, просто тази година явно сме имали критична маса така от доказателства, че правим нещо в правилната посока. Ние не очаквахме да се видим там, но беше така добро нещо, което беше позитивно и ни хареса. Какво е за вас това признание? Не съм готов да отговоря в момента на 100%. Признание със сигурност харесва ми, но аз съм изявявал в социалните мрежи мнението, че не харесвам изключително много титлите. Знам, че е престижно за рамките на България, но също време, когато някой много си повярва, за мен това е голяма опасност. Ако стане прекалено арогантен, може да си каже, ето аз съм голямата работа. И оттам всичко почва да страда, без да изпадам в подробности. Другата голяма тема, с която започнах и в началото в анонса, орторексия, невроза, може би по-често срещано хранително разстройство, отколкото анорексия и булимия, които са най-разпространените, може би, или по-скоро най-информирани сме за тях. Какво представлява това състояние? Първо не мога да кажа, че е най-разпространено. Нямам точна статистика и не знам. И другото ключово нещо е, че поне последно, когато гледах, орторексията още не беше вписано официално в кодекса с хранителни разстройства. Тоест това нещо, което се наблюдава на практика. Ето пример как работи научния метод. Събират се доказателства, описва се, но отнема време това нещо се валидира да бъде официално въведено като термин, който да може вече да се ползва наистина от професионалисти. Все още не се ползва като диагноза, искате да кажете. Тоест все още не е научно обосновано, че има такава диагноза. Орторексия. Не мога да кажа на 100%, защото това е последно какво гледах. Има нещо такова, описано, документирано, просто отнема време да се опише в един кодекс, който са описани всички конкретни хранителни разстройства и други психологически заболявания. Защото знаете, че за анорексия и за булимия много се говори. Да, и то вече там, доста това е много години. Добре документирано, те са в този конкретен кодекс. Знае как се диагностицира, има предполагам протоколи, как се третира цялото това нещо. Бих казал, че отново, аз не съм психолог, така че не мога да кажа, но поне от моя опит и моите знания, това е доста по-леко от анорексия, въпреки че при някои хора може да протече и много тежко. Накратко, това е страх от вредна храна, но говорим за страх, който изпада в крайност. И от тук нататък повечето хора си казват, добре, къде е лошото в това? Обаче, проблемът е, че ако питаме 10 човека какво е вредна храна, те ще ни дадат 10 отговора. И обикновено при орторексия хората започват да изключват огромни групи от храни, да ограничават менюто си много, да ги е страх да ядат каквото и да е, включително и начинът на обработка започва вече да се променя. Тоест да ядем само нещо, което е сготвено на много ниска температура, без никакви подправки, не ядем още плодове, млечни продукти, изведнъж почваме да изключваме пиле, ама това е вредно, това е вредно, то ако влезна в Google и потърся данни за нещо дали е вредно, всичко е вредно. Трябва накрая да просто да фотосинтезираме. Тоест стига се до крайност, в която дори не чак толкова вредни за организма ни храни или съставки се избягват в това състояние. Точно така и също така количеството храна се ограничава значително и социалните контакти на даден човек страдат, защото никой няма да излезе на ресторант в такава ситуация, ако наистина има такъв проблем, ще страни от близки, ще почва става асоциален. Поне в моят личен случай беше така. И другото нещо, което е много ключово, че в повечето случаи това огромно ограничение на храни, които иначе така или иначе обичаме,
се натрупва, бутилира се в нас и изведнъж избухва. Цялото това нещо с едно отвратително преяждане на несметни количества нездравословна храна. И това е много лош модел на поведение. Храним се 10 дни, супер стриктно, ограничаваме храната, всичко е по игла и конец, даже прекалено. И на 11-я ден преяждаме изключително много, докато ни боли стомаха, на следващия ден започва чувство за вина, обвиненията, самонаказания в рамките на 1-2 дни след това, докато пак поемам по правилния път. Вие как осъзнахте, че страдате от нещо подобно? Мен баща ми казваше, тъй като той е доктор и достатъчно умен, за да види, че не се движи в правилната посока. Аз имам изключителния късмет, че първо не беше много сериозен при мен. Въпреки, че бях ограничил много храните, които консумирам и си бях направил живота малко много труден и асоциален. Какво консумирахте? Дайте ни пример. Например, едно дневно меню. Какво съдържа закуската, какво съдържа обяда и какво съдържа вечерята? Ще е трудно да мина през всичко, ще кажа какво не е тях, защото е много. Първо започнах да спирам постепенно млечните продукти, докато не ги спрях изцяло. След това премахнах всякакви яйца, плодове, всички бяха премахнати, никаква сол, в абсолютно нищо, солта е доста есенциална в нормални количества, никакви подправки, всичко, което готвя, беше на много ниска температура, махнах определен видове меса, всичко. Просто експоненциално се премахват храни. Какво се храните? С плодове и зеленчуци? Не, без плодове. Без плодове, не, само плодове, зеленчуци. Имаше захар, само зеленчуци. Само салати. Някои зърнени храни, но в много малки количества. Много малко месо обаче определено, сготвено на много ниска температура. Колкото се може повече неща са сурови. Между другото, не всички зеленчуци са най-добре да се ядат сурови. Има такива, които се пак трябва да преминат през някаква термична обработка. Така че беше изпаден и съм в някаква много сериозна крайност. Суровата храна не винаги е най-полезната храна. Ами естествено, няма как да генерализираме за всичко. В целият този режим може ли да върви ръка за ръка с тренировките? Ами аз успявахте ли да тренирате толкова интензивно, тренирах след като се хранихте оскъдно? 12 пъти на седмица, което означава дворазови тренировки 6 дни в седмицата. Сутрин 1 час спринтове и тичане. Вечерта 2 часа тренировка във фитнес, дължително. Отново има изпад на крайност и в тази насока. А с малки обем храна, който приемах, плюс огромни обем от спорт, това не е добра комбинация. Как изобщо имате енергия да тренирате толкова след? И аз не знам, но мога да кажа за последствията, които ме накараха всъщност да се замисля, че имам проблем. Аз тогава, включително и сега, разбира се, тренирам, за да съм в добра форма. Все пак да изглеждам добре за моите си критерии. И видях, че с този начин и модел на хранене, аз всъщност започвам да изглеждам по-зле. Защото аз тренирам много здраво, не ям почти нищо и горя мускулната маса, обаче мазните си стоят и в един ден като прям зловещо и натрупвам още малко мазни и правя обратното на това, което хората искат. Свалям килограми, но губя мускулна маса и качвам малко мазнини. Видях се в огледалото, аз всеки ден се гледах, всеки ден се снимах. И когато някой е толкова обсебен от тези неща, той не спира само до храната и тренировките. Но това може би е обща характеристика за всички хранителни разстройства. Не мога да кажа. Наистина не мога да кажа. Възможно е. Да. И съответно видях снимки в рамките на 5-6 месеца и казаха, бе, това не е добре. Не е това, което искам. Очевидно това, което правя, не ми харесва. И тогава, тъй като имах достъп до общото, каквито проучвания искам, тъй като бях в университета, бях магистър тогава, моя университет има и болница към него, и доста сериозна при това болница. Имах достъп до проучвания и казаха ми, аз съм достатъчно умен, разбирам научния метод, методологията, мога просто чета и за това и да вие какво пише, а не просто чета какво пише в сайтовете, кое е вредно, нали, популярни статии. И видях, че това, което аз правя, е тотално скъсано с научния метод, тотално обратното на това, което всъщност е доказано, че работи, че е необходимо. Кога се случи това? 2013 година. Малко преди да започнете този проект. А колко дълго продължи при вас? При мен мисля около 6-7 месеца. Не мога да го сметна точно. Това беше нещо, което... Но не е години. Не е години. Както при доста хора. Много важно да спомена, че никой не ме е диагностицирал. Аз самия го осъзнах това след време. То приключи не от днеска за утре, защото съм прочел едно изследване, неусетно,
лека по лека започвам да променям, да се отварям и ми отне време да се върна назад и си кажа, моето поведение беше абсолютно некоректно, неправилно, имал съм проблем тогава, не съм го осъзнавал. А самият вие осъзнахте ли после, отговорихте ли си на въпроса, кога започнахте да изпадате в крайности? Ами, то пак не става от днес за утре. Осъзнах кога, когато наистина се амбицирах и тази амбиция вече наистина се отдам по-сериозно на спорт, да имам по-добра физика. А причината външен фактор ли беше? Обида от приятел, например? Знаете, че много често се случва. Не, или не, по-скоро не. Вътрешна мотивация? В моята ситуация беше изцяло вътрешен фактор. Желанието да съм просто по-добър. Не конкретно за някой друг, а аз много обичам да прогресирам във всичко. Това е моят характер. Накрая, защото не мога да повярвам, но времето ни неусетно свърши, 20 минути минаха, кажете ни, какви са вашите съвети към младите хора? Вероятно, по-голямата част от тях имат такива съмнения относно външния си вид. Наистина ли е така? Повечето ви клиенти млади ли са, които идват при вас, които се чудят какъв режим точно да започнат, какъв фитнес режим да имат? Не, повечето ни клиенти са над 30, даже над 35 масово, имат си деца, но това не означава, че те не искат да изглеждат добре. Разбира и се чувстват добре в своето тяло. Да. Моите съвети, конкретно към младите хора, но и не само, е първо да не изпадат в крайности, това е най-важният съвет. Втория съвет е да не се амбицират и да тръгват ударно. Както натръгваме с колата на четвърта скорост, така не трябва и да почваме от никога не съм тренирал с 6 тренировки на седмица и 8 храния на ден. Това е излишно. Третия съвет е просто да се движат повече, което не означава спорт, означава на всеки час, час и половина да става, да се разтягат, да правят нещо за 2-3 минути, да се разхождат по-често навън, да измислят физически активности, които правят своите приятели и семейство, за да прекарат времето с тях. И четвъртия съвет е не се притесняват от време на време да прекарват повече време без храна. Нищо няма ни стане, ако надем 12 часа подред, така че не го използвате като оправдание да дадете вредна храна. Много ви благодаря за това гостуване. Да завършим така, както започнахме. Всичко трябва да бъде с мярка. Точно така. Благодаря, Никола Томов беше мой гост. Това е финалът на Healthy Morning за днес. Бъдете с нас и следващия път. Довиждане!